Круизна агенция Conti Trans представя Norwegian Viva. И така, обмисляте да резервирате круиз с кораб Norwegian Viva, но не сте съвсем сигурни какво да очаквате. Попаднали сте на правилното място. Norwegian Viva е един от най-невероятните круизни кораби в света и в това видео ще ви покажем някои от любимите ни места на борда. Norwegian Viva разполага с толкова много различни удобства, включително писта за картинг на 3 нива, модерен спа-център, басейни, водни пързалки и видеоаркада, мини-голф игрище, 13 бара и 14 ресторанта. Не бихме могли да обхванем всичко в едно видео, така че вместо това ще ви покажем най-интересните места на кораба. Първо, Мандара Спа. Спа-центърът разполага с басейн и зона за релакс, басейн с солена вода и водна стена за още по-приятна атмосфера. Има няколко сауни, парни бани, душове и дори ледена стая. След като сте изпробвали различните сауни и парните бани, може да се отправите към красивата зона за релакс, която разполага с отопяеми шезлонги, както и с стъклени панорамни прозорци, предлагащи спираща дъха гледка към океан. Следва Observation Lounge. Разположена на 17-та палуба, тази зала е тиха зона, където можете да се насладите на 180 градусова гледка. Салонът има моделен дизайн, а многобройните панорамни прозорци позволяват изобилие от естествена светлина през целия ден. Вземете си напитка от бара и опитайте леките закуски преди да преминете към следващата ни спирка. The Haven. Това е частна зона на кораба, достъпна само за ограничен брой гости, които са резервирали настаняване в луксозен апартамент. Апартаментите са елегантно обзаведени, с просторни бани и големи балкони. Гостите на The Haven използват отделен ресторант, разположен в зоната, в който се сервира ексклузивна селекция от ястия. Има и салон, където можете да си вземете питие и да се насладите на тихата, релаксираща атмосфера. Има и собствена плажна зона с басейни – The Haven Sun Deck. Така че ако търсите круиз с голям круизен кораб с много забавления, но искате да имате и спокойно място за почивка, тогава определено препоръчваме да резервирате апартамент в The Haven. А сега нека да поговорим за храненето на борда. Norwegian Viva има 14 различни заведения за хранене, всяко от които предлага богата селекция от храни. Едно от най-популярните места за хранене е Indulge Food Hall. Тук можете да се насладите на специалитети от цял свят, вариращи от улична храна в стил food truck до гурме десерти. И най-хубавото е, че поръчвате всичко, което искате от този iPad, а храната се доставя директно на вашата маса. Не можем да описваме кораб Norwegian Viva без да споменем Viva Speedway. Това е първата в света състезателна писта за картинг на 3 нива в морето. Преживяването предлага усещане без аналог. Ако харесвате забавления с висок адреналин, освен Viva Speedway, ще ви хареса и Galaxy Pavilion. Това е зала, оборудвана с изключително модерни машини за игри, включително състезателни симулатори, виртуална реалност и дори симулатор на голф. Показахме ви някои интересни места на борда, но това не е дори малка част от всичко, което Norwegian Viva може да предложи. Корабът наистина има по нещо за всеки, затова ако търсите круиз подходящ за пътуване с вашето семейство и приятели, препоръчваме кораб Norwegian Viva. Вашият фристайл круиз с Norwegian Cruise Line започва от тук. Посетете уебсайта за круизи www.contitrans-m.com и се убедете за консултация и резервации на телефон 08 7 9 5 2 1 006 или ни пишете на email info@contitrans-m.com.